Имам 2 минути да позная какво работиш или каква ти е мечтаната професия. Да не ти се пикае, защото е време, защо да ти познае професията. Значи, лате ти на колко години си? 16. Ти си 8 клас, 9. 9, да. Добре, в кое училище? На Бузема, овчи купа. И си работил някаква лятна работа ли работиш или какво? Да. Добре, сред нещо сервитьор? Не. Не. Ти нямаш книжка, значи не си шофьор. Да. С хора ли работиш? Да. С хора. Да, ма говориш ли си или... Има разговор. Има разговори. Да. И какво си говориш с тия хора? Питат ме. Питат те. Да не е кол център. Не. Да не си на някаква рецепция нещо. Не. И какво те питат? Къде седат дадени неща? Къде седят дадени неща? Да. Да не е в магазин. Да. В магазин. В Kaufland. Не. В друг голям магазин. Не е голям. Не е голям. В малък квартален магазин работиш. Да. Значи познахме ли? Познах. Касиервата или редач на стоки в магазин? Да. Редач на стоки в магазин. Познах. Ти опитвал ли си Ice Pro? Не. Пате, давам ти един, т.е. шоколадово брауни, да си го опиташ. Добре. И след 2 години да имаш свой магазин. Ти пожелавам да редиш само Ice Pro вътре. Благодаря. Айде лека, благодаря.